Бих искал да припомня, че днешното заседание се провежда на основание член 30 алинея 3 от ПОДНС, а именно по искане на 30 или повече процента от членовете на комисията, което задължава председателя на Народното събрание да свика заседание по дневния ред, който е зададено в искането. В нашето искане ясно са заложени изслушването на ключови хора, а именно министъра на енергетиката. Това е служебният министър на енергетиката, който има много пряко отношение по реализиране на проекта Турски поток, изслушване на инспектората към Министерство на енергетиката, изслушване на организациите Български ТЕЛФИ, Илян Василев като анализатор, фондация Антикорупционен фонд. Както казах, днешното заседание се провежда на основание член 30 алинея 3 по искане на 30 и повече процента от народните представители и съответно трябва да се проведе с този дневен ред, който ние сме изискали от председателя на Народното събрание. Аз вярвам, че комисията трябва да работи преди всичко с такива, с документи. Затова молбата ми е, ако прецените, да поискате от Държавната агенция национална сигурност и или от Министерски съвет да предоставят пътната карта. Само припомням, че преди 2 години председателя на същата държавна агенция спомена по време на изслушване в парламента, че той разполага с нея и я предоставил на министър-председателя, за да може да работим с документи. Първо. И второ, ако уважаемата комисия иска да пресъздаде всички събития, случили се период примерно 3 или 4 години назад, има огромна по обем информация, както в секретно деловодство на Министерски съвет, така и в разузнаването, военното разузнаване. Тя всичката е класифицирана. По ваша преценка, при разговор с ръководство на всички тези служби, ако е възможно, да предоставят тази информация, която да бъде достъпна за членовете на комисията. По дневния ред тогава предлагам, освен госпожа Теменужка Петкова, която е пожелала да бъде изслушана, нека да бъде изслушана, тук е и господин Илян Василев. Нека той да бъде втора точка, един от активните хора по тази тема, с много информация. През цялото това време, когато госпожа Петкова не можа да представи на обществото пътната карта, господин Василев и негови колеги предоставиха в този смисъл, те са по-актуални и по-интересни за нашата комисия от госпожа Петкова. Той е човек, който не може да предостави пътната карта, е по-малко интересен от тези, които я намериха и представиха. За госпожа Петкова поне сме сигурни, че виждава документи, които са класифицирани в ролята на министър, защото те имат допуск до тях. Хората, които вие предлагате като бившия ни посланник в Москва отзад, не знаем да има доста до такива документи, така че това, което го говори и без ние да сме видяли документи, няма как да го изслушваме, защото тук ще си правите политическо шоу, ние разбираме за какво става. Идеята на тази комисия е да се запознае всички факти и обстоятелства. Госпожа Петкова е тук, тя и утре ще бъде тук. Госпожа Петкова е народен представител, заместник-председател на групата на ГЕРБ. Доколкото ме е известно, госпожа Петкова е един от вашите фактори и тя винаги ще бъде тук, за да отговаря. Но сега да доведете бившия ни посланник Москва, който да ни говори работи при ясната мисъл, че той няма абсолютно никакъв достъп до тези документи. Какво целите с това? Обяснете ми. Съвсем простичко. Елсите са в бяла премяна, нощно време няма как да ги слушаме. Да. Това е, да. Това е организация, която направи публично ключови документи. Уважаеми господин председател, аз само искам да го опитам предвид обстоятелствата, по каква процедура ще се проведе това изслушване онлайн, кой ще включи въпросните елфи, къде ще бъдат включени те, на чий компютър, на господин Сабрутев или по някакъв друг способ ще бъдат изслушани тези елфи. Бих искала да знам по каква процедура ще процедираме тук, тъй като ние, председателя на моята парламентарна група, потвърди, че ние ще подкрепяме тези безумни предложения на Продължаваме промяната, които в този момент са решили да се сетят, че съществува пътна карта за Турски поток. И аз от чисто логистична гледна точка бих искала да ви попитам как ще се осъществи това изслушване, за да зная как да гласувам. Така, благодаря. Аз даже ще ви предложа, че втората предложение изобщо няма да подложи и на гласуване. Ако пък господин Сабрутев, много здрави нерви имаме все още, няма как в едно народно събрание да дойдат от облаците, витаещи, някой да говори
в комисия на Народното събрание има си ред и правила, по който те ще бъдат поканени да заповядат да седнат срещу нас, да ги видиме кои са. Иначе е много несериозно. Много несериозно, въздържам се все още да правя квалификации. Много така, тъй че предлагам да гласуваме. Да, заповядайте. Уважаеми господин председател, понеже в титула на комисията категорично се споменава Турски поток, документацията за проекта такъв проект на територията на България няма. Затова предлагам да извикаме посланника на Република Турция, който да ни съдейства при предоставянето на всички документи и техническа информация за частта от трасето на територията на Република Турция, което се казва Турски поток. Благодаря. Благодаря ви за чувството за хумор, господин Дончев. Подлагам на гласуване за изслушване на господин Василев. Другите точки не бих си позволил дори да ги подложа за гласуване. Който е за господин Василев да бъде изслушан, моля да гласува. 5 за. Който е против? 4. Въздържали се? 1. 5 на 5. Не се приема. Второто не го подлагам на гласуване. Сега предлагам да гласуваме вътрешните правила. Искам прегласуване, колега, нещо не видях 5 на 5. Имам процедура по прегласуване, познавам много добре правилника. Моля да се гласува с високо дигната ръка, за да ги преброим още веднъж тия 5 на 5. Ти искаш да подлагаш на съмнение присъствието на 8 човека в залата, да не можеш да ги преброиш ли? Искам прегласуване, господин Аталай. Възможно е някой от колегите да има нужда прегласуване. Колеги, не ми развързвайте езика. Много ви моля, виждате, опитвам се да направя всичко възможно да ви успокоя нервите. Това заседание, което почнахте с сядене на председателското място, не дайте да продължавате да ровите. Прегласуване, добре. Който е за? Колко сте? 5. 5, да. Против? 3. Въздържали се? 1. Как станаха 5? Значи 5 на 4 го си наставай. И се казва, извинявам се, господин Димитров, 5 на 4 е в Не сме вършни. Ще ти обясня извинението, какво означава от шотландския дворец идва и ще разбереш защо е така. И тъй, че не бих се извинил за нещо, което не е вярно. Така, да, заповядайте. Ами в тази връзка, тъй като господин Дончев предложи да изслушаме турския посланник за така наречения Турски поток, аз предлагам да извикаме и господин Кирил Петков, тъй като той беше министър-председател, по мой спомен, той и господин даже Атанасов казаха, че се е гледали тази карта на неговото бюро и се запознали. Така че нека да изслушаме тогава и да продължите на процедура, да поканим и господин Кирил Петков. Той също предполагам, че ще има интересна информация, която да сподели с нас. Да не иска да се включва и той онлайн. Сега прекратяваме с процедурите. Приключихме. Гласуването мина. Не подлагам никакви други процедури на гласуване. Ще поканим господин Кирил Петков на следващите заседания. Комисията има време да работи. Така като гледам още. Госпожа Петкова, нека да дойдете. След като 9 месеца са много отворени и направиха нищо по въпроса, а и сега да дойде и господин. Сега, ако ще правим цирк, който всеки си взима думата без да... Имате намерение... Без да е дадено от председателя. Господин председател, моля да въведете ред. Ние също се опитваме да държиме ниво. Колеги, не правим процедура за... Да, благодаря. Не съм дал, да. Не изключи микрофона. Колеги, ако искате да превърнем да направим цирк в комисията, аз мога да направя много по-голям цирк от всичко това, което се случва. Още веднъж ви моля, дайте да бъдем на висотата на Народното събрание, да приемем решенията, да започнем парламент, да комисията да работи, за да сме полезни. А за кого не знам.
Затова предлагам да гласуваме, да приемаме вътрешните правила по дневния ред. Запознати сте, взели сте правилата. Има ли някой от колегите, който да има изменения и допълнения към вътрешните правила? Ще подложа, само да, заповядайте, господин Савротев. Господин председател, от името на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България, ние няма да подкрепим така предложените правила. Абсурдно е да ни ги представяте в последните минути преди заседанието и да разчитате, че те ще бъдат изчетени, анализирани и ще има готови предложения. Нашето предложение е да бъде отложено гласуването на тези правила до следващото заседание, когато всеки един от нас има възможност да ги прочете. Така, колеги, да подложа на гласуване вътрешните правила. Ние, ако не приемем вътрешните правила, значи ви улеснявате много добре моето председателстване. Благодаря, господин председател. При положение, че колегите от Продължаваме промяната не са успяли да се запознаят с вътрешните правила и им трябва повече време, за да могат да ги дискутират, аз не виждам причина да провеждаме заседанието днес. При положение, че те в момента ни предлагат двама души за изслушване, т.е. аз не знам колко са елфите, две опции за изслушване, значи са успели да помислят по въпроса кого можем да изслушваме, но не са успели да се запознаят с три листа. Ако искате, аз мога да ги изчета, господин Сабрутев, за да сме сигурни, че можете да проведете това като вариант. Искате ли да ги прочета на глас, за да сме сигурни, че господин Сабрутев може да асимилира информацията? Благодаря ви. Така, колеги, за вътрешните правила казват, че колегите от ППДБ не искат да гласуват, щом като имат претенции, тогава предлагам да прекратим заседанието. Не, аз и докато е по начина на водене. Господин Димитров, ще позволя, след като подложа на гласуване да прекратим заседанието и да заседаваме следващото заседание, когато председателя на парламента определи председател и да се приемат вътрешните правила. Мисля, че сте съгласни всички. По начина на водене, господин Аталай. Сега, след като председателя на Народното събрание две седмици не свика тази комисия, като при това ГЕРБ нарочно избраха председател, за да не може да се свиква. И сега ви опитвате да провалите първото заседание, уважаеми колеги, не съм съгласен и се обръщам към членовете на комисията, които искат да има изслушвания. Благодаря за участието, господин. Така че нека да има заседание, нека да започнем с госпожа Петкова и господин Илян Василев, да бъдат зададени въпросите към тях, да сме започнали работа. Вътрешните правила можем да ги приемем сега и ако трябва ще ги редактираме в бъдеще, няма проблем. Можем сега да ги приемем и да ги редактираме. Сега имаше предложение да прекратим заседанието, защото Господин председател, само да не оставите грешно впечатление, в което каза, че не иска предложението за прекратяване на заседанието идва от вас, не от нас. Бъдете откровени, буквално преди 2 минути се случи. Сега виждам белите ви коси, нали, но след до толкова 3 минути помните. Хайде сега да проведем едно нормално заседание, хайде да поканяме всички заинтересовани страни, откъдето може да получим факти и обстоятелства, за да може да свършим тази работа, за която българските граждани са ни пратили в Народното събрание. Господин Сабрутев, за това се събрахме. И ще ви помоля от тук нататък. Да вземете думата, когато ви казвам и да говорите по същество. Вашите предавания от 40 минути омръзнаха на всички, които ни слушат и тези, които ни гледат. Ако не ви харесва, прехвърлете председателството на някой друг и си почивайте. Господин Сабрутев, когато пораснете и господин Желязков ви даде право да водите събранието, тогава ще ви оставя на вас да водите, но за сега нямате нито възпитанието, нито държанието да водите такъв. Така, подавам на гласуване за прекратяване на заседанието, днешното заседание, докато
ППДБ не се запознаят с вътрешните правила. Който е за, моля да гласува. Против? Въздържали се? Един. Колеги, благодаря ви за участието в днешното заседание. За протокола, за господин Гусанов, благодарение на това, че не гласува, осигури този фарс. Благодарим на БСП, че защитават Турски поток и ГЕРБ. Нали бяхте анти-ГЕРБ, господин Буцанов? Нали БСП беше анти-ГЕРБ? Да. Господин може председател, да... другия път, ако господин Събрутев се държи може така, да вземе. Може ли да се държиш по-прилично? Може ли да се държиш по-прилично?